Здравейте и добре дошли в видеоклубът на Beauty Force. Днес специално за вас Beauty Force ще направи представяне на трайна епилация с IPL Quantum. IPL Quantum е един от най-добрите модели на Beauty Force, който съдържа в своето меню ръкохватка за трайно обезкосмяване, ръкохватка за фотоподмладяване и ръкохватка за лекуване на спукани капиляри. Предварително провеждаме консултация с нашият клиент, запознаваме го с протокола по извършване на процедурата фотоепилация и сме готови да започнем. Завъртаме ключът, за да пуснем централно апарата, след което натискаме бутона Старт. Пред нас излиза електронно меню с тъчскрин, от което предварително нанасяме параметрите, които сме получили с инструкциите за апарата. След нанасянето на параметрите натискаме бутонът за стартиране, избираме един участък от кожата, който може да е голям, около 5 квадратни сантиметра, и правиме тест. Т.е. тестваме дали настройките, които сме избрали, са най-подходящи за нашият клиент. Около 4 изстрела можем да възпроизведем. Те са напълно достатъчни, за да разберем какво се случва. Нормалното състояние е кожата леко да се зачерви, а около входа на самият косъм да се получи леко червеникаво мехурче. В рамките на 15 минути, ако това са резултатите, можем да продължим с същите настройки. Ако не, можем да вдигнем с 2 пункта нагоре или надолу съответните настройки. При работа с фотоепилация използваме ултразвуков гел, който играе ролята на проводник на светлината. Нанасяме обилно в обработваната зона и започваме възпроизвеждането на поредица от изстрели с предварително настроените параметри. Застъпването на 30% от кожата от единия изстрел до другия е напълно позволено. Процедурата фотоепилация е изключително утвърдена в последните 10 години, като много ефективна и напълно безопасна процедура за трайно обезкосмяване. Обикновено, каквито и да са резултатите от фотоепилация, дори да съществуват някакви опасности, то обикновено те са напълно обратими.